кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Състезанията от Държавния спортен календар на Българска федерация по борба започват от тази седмица. От спортен клуб по борба Биреал град Сандански вече са готови с подбора на състезателите за предстоящо състезание, за което си пожелават и успех. Първото състезание, както знаете, е на 5 в Стара Загора, възраст мъже. Ще участваме с 4 състезател от нашия клуб. Да им пожелаваме със здраве и да са добро здраве и да покажат най-доброто от себе си, на което могат. И дай Боже да не са позабравили нещата покрай коледните празници и еуфорията, а изцяло вниманието да им е насочено към състезанието, защото това са важните работи, които предстоят, и да имат късмета да се сборят добре и да се разиграват тактиките и техниките, които сме правили цялата година минала, така че вече тук е състезанието да покажат на какво са способни и да видим евентуално после след състезанието кой какви грешки е направил, кой какви техники, дали ги е доизработил като хората, и да видим къде трябва да се пипа още, защото знаете, че винаги има какво да се желая още. Състезанието е едно мерило и там се показва кой какво е правил през годината, дали се е старал в тренировъчия процес, и тогава вече кой се е постарал повече, ще се получат нещата и на състезание, защото ние целиме главно да, като се правят тези тренировъчни борби, да влизат в разиграване, за мога да разберат къде има лимита, ситуация, как трябва да се получи, защото единствено по този начин могат да се научат в голямата борба, да печелят голями титли, да се борят с големите борци, защото реално там ще влиза през такива ситуации предимно и постоянно. Държавно лично първенство за кадети предстои на 18 януари в Горна Оряховица, а малко по-късно държавно лично първенство предстои и за девойки и юноши на 25, 26 и 27 януари в град Сливен. Ще взема участие, още имат кила да оправят, всеки да си избере категориите, в които ще участва. Имаме тази седмица почиват и следващите са на 18-ти са в Горна, после това сме Сливен с юношите и другия месец сме с момчета. След това предстои децата, те са март, но за тях има още време, така че първо от най-голямите започваме и да им пожелаваме късмет, спортно здраве и да са мотивирани и крайно концентрирани да спечелят най-високите отличия в спорта и да са доволни от това, което да удовлетворят своя труд, за който са били в залата, и да докарат радост на нашия град. За втора поредна година спортен клуб по борба Биреал град Сандански са трети в отборното класиране за всички възрастови групи в България. Доказваме, че работиме в правилна посока, но има още какво да се желая от страна на треньорите, така че ние се опитваме по всякакъв начин, взимаме най-добрите техники от най-добрите борци в световната борба, гледаме да ги вградиме в децата и да бъдат най-добрите от нас. Това е нашата работа. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.